Не живея на брега, но усещам мислите ти зад океана. Сполитат ме на вълни като бриз. Случва се, когато се пресичат погледите ни. Помниш ли? Както вчера, когато гледахме към същите звезди в северното полукълбо и се видяхме за малко. Помниш ли? Времето лети толкова бързо тук. Сякаш вече си тук. До тогава ще чета не книги, а мислите ти. Защото сме свързани.